сядай, сядай. Нали, какво имам да ти разбирам, човече, направо. Заповядайте. Мога да помогна да си изворим. Едно бяло фрапе. Мерси. Слушай сега. Така, вчера сутринта получих SMS от скрит номер. Глед, какво става? Викам си, това е само Митко. Митко е едно старо гадже от Монтана. И джипа му е с регистрационен номер 4040. Ало, как се седи за мене? Аз си мислих, той ми отговаря някакси отчуждено. Имате грешка. Кого търсите, моля? Веднага затворих. Дали съм тъпа? Седи и си мисля. Леле, това е тате. Улица Морска, 48, номер 4040. Знаех си, нещо е станало. Казах му да си смени личния лекар. Много завеян ми се вижда той. Не ти гледа диагнозата, ами само егенето. Той не, да не. И ето. Докато набера номера, сърцето ми направо ще да извръкне. Да. Тате, викам. Как си? Работата върви на зле, ми вика. Кой е зле, бе, тате? А той ми вика, половината расът не ще да никне, а чеснат го изядаха охлювите. Да, ама аз като се притесних и когато съм емоционална, докато се разберем, че не ми е писал, доста се навикахме. Затваря ми си мисля. Леле, колко съм тъпа. Ма то от ясно по-ясно. Това е код. Сбъркали си телефона и го пращат на мене. Марихуана. 40 пакетчета по 40 грама до 48 часа. А може и да са терористи. 48М. Това е Москва. Или Майами. Е, тук вече изгорях. По мобилния, по шифра. Колко му е да ме издират? Ох, чакай, викам си, да взема най-добре да си звънна в полицията. Отсреща, някакъв приятен мъжки глас ми казва. Дежурният десето репе го слуша. Започвам подробно да обяснявам от начало и тък му стигам до голите охлюви и той ме прекъсва. Момент, ще ви дам телефона на специалния отдел. И веднага набирам аз номера. И там някакъв супер странен мъжки глас. Добър ден. Диспансер за психично здраве. Диспансера за психично здраве. Представяш си, веднага тряснах телефона, ден съм тъпа. Вечерта седи и си мисля. Изведнъж той е моя се прибира. Хайде, викам от сумка, честит празник. О, Чочо, моля ти се. Айде, лягай си, пиян си. Уф, какви празници, какви бръмбари са ти в главата. Бутам го на кревата. Чак тогава ми светна. Отворих отново съобщението и... Абе, когато съм емоционална, държа телефона и плача. Никакви шифри. Никакви терористи нямало. Ами било... Честит 8 март, Чочо.